Приятели, показвам ви тук един щъркел. Тук са малки рибки и жабки. Планаха, снимай рибата. Планаха на живе рибата. Добре, иди. Много рибка. Ето молиш. Не е много рък. Те са по-тъбър, да не е. Те имат звънчета. Не, чайки ти го правя. Маре си мудата траса, запишай че. Мисля, че трябва да им да хване риба. Приятели, ще се включим след малко, когато хващаме рибата, защото пада батерията на камерата.